Семейство с три деца беше евакуирано от собствената им къща, след като част от нея пропадна в изкуп на строеж. Мястото е в идеалния център на Пловдив, а причината е строеж на 4-етажен хотел. Къщата доскоро е обитавана от семейството, докато не се налага те да я напуснат заради пропадане. Хлътнала е и част от тротуара, а влизането през вратата на дома е невъзможно заради деформации. С заповед на Регионалната дирекция за национален строителен контрол временно са спрени строителните дейности, а до пълното укрепване на сградата семейството е принудено да живее при приятели. Падна зида на нашата къща и в момента тя е необитаема на нашия имот, тъй като имаме само един вход, който основата под него е дупка. То беше станало вече не безопасно много преди това, защото това продължава доста време. Вече се молим просто да не ни падне къщата. Възложителя, който в случая е и строител, категорично заяви, че поема всички разходи, включително и по възстановяването на имота на собствениците.